Ей, здравейте! Аз съм DJ Dion Soul от Deep Zone Project и от сега искам да ви поканя на 8 октомври на едно ексклюзивно будилник парти в Лондон на кораб под Темза с мен и моята музика, която ще миксирам ексклюзивно за всички вас. Очаква ни 4 часа парти разходка под Темза под звуците на български и световни хитове. Ще акцентираме върху BG, Ethno House, Hip Hop, R&B, Rock, BG и още нещо. Така че от сега си резервирайте място за 8 октомври. Това специално будилник парти, което ще бъде този пътен и луксозен кораб, който събира 240 човека. Цените ще бъдат на нормални пъп цени, така че ще можем да си изкараме много добре и да си пинаме и запразниме качествено, както знаем да го правим. И така, ще се видим. Живот и здраве на 8 октомври на Темза.